народ. Сега колегите ще покажат на цял екран на графиките от последната социология по поръчка на 24 часа. Тренд направих допитване. Спокойно поснете графиката, за да сменят спокойно гостите. Докато в студиото влиза Димитър Ганев от Тренд. Да, с това последно проучване. Добро утро и добре дошло. Добро утро. Според което вие ще ни кажете трите най-важни избуда всъщност от това проучване. Ами, има структура промяна на електоралната картина от този месец. Ако си спомняте миналия месец, аз пак успях пред вас да представям предишното проучване. Тогава се взе едно мощно стъпало в ерозията към подкрепата на това правителство. Но все още продължаване промяната беше с минимална преднина. Тенденцията в последния месец е продължила. Доверието към правителството продължава да пада, но този месец с доста по-малки стойности, но тенденцията е налична. Това значи ли, че искат ГЕРБ отново избирателите или не значи това? Вижте, скачени съдове ли са едното, като падне, не, дига ли се другото, не, или не? Не, не са скачени съдове, защото забелязваме, че обществото ГЕРБ стои на сходни нива от изборите насам, от ноември месец насам. Тоест не можем да кажем, че ерозията при продължаване промяната автоматично води до ръст при ГЕРБ. Ръст има при други партии. Има при Възраждане, което вече втори месец отбелязва по 2 процентни пункта растеж. Предстои да видим дали това ще се окаже трайна тенденция в следващите няколко месеца, защото това може да пренареди още веднъж картината. Защото Възраждане вече е много близко като резултат до БСП и до ДПС. И ако този ръст продължи, а пък не се вижда такъв нито при БСП, нито при ДПС, вероятно Възраждане ще бъде трета политическа сила само след месец, два, три. Много трета? Трета. Ако това е тенденция, ако тя продължи при едни евентуални предсрочни избори скоро, можем ли да имаме нова картина, която да дава нови възможности на нов тип по управление, не структурирано по начина, по който го виждаме до сега? В тази връзка има две важни неща. Първо, не се намираме в изборна ситуация. Второ, това е моментна картина, която няма как да отчете при една нова изборна ситуация, като има нови субекти на сцената, има заявки за такива. Но спада при продължаваме промяната е тенденция и ръста при Възраждане е тенденция. Нали? Да, така, т.е. имаме вече две тенденции. Да, възможно ли е друга коалиция? Да. Това се питаме. В рамките на този парламент. Така, ако погледнем, това ако е резултата, какъвто е в изследването ви? Ами вижте, ако има предсрочни парламентарни избори, аз не виждам вариант, в който ще имаме по-лесна коалиция от тази. Защото не се вижда някоя от формациите, които да е близко до мнозинство или... А същата комбинация ще бъде ли възможна при този ръст на Възраждане? Не може да се повтори. Няма да бъде възможна. Не може да се задържи. Най-малкото всеки един от субектите в управляваща коалиция при едни следващи избори ще има по-малко народни представители, отколкото има... Тоест петорна ще трябва. Още по-запретен става възела. Не е задължено да бъде петорна, защото може да е друга конфигурация, която пак да позволи тройна или четворна. Да, а всъщност хората, които отговарят в вашите анкети, виждат ли предсрочни избори на хоризонта? Смятат ли, че трябва да има такива? Половината, малко над половината от българите смятат, че правителството няма да изкара своя мандат. Но мандата все пак е 4 годишен. Нали, дали избори ще има сега, след половин година, след една година, никой не може да каже. В случая обаче трябва да уточним, че настроението да има или да няма предсрочни парламентарни избори е по-скоро да няма. Тоест, умората все пак от 3 избора през миналата година, сравнително новия кабинет, който е наличен в момента, не предполага желание за предсрочни парламентарни избори. Изследвали ли сте, ако има избори, ако се появи формация, да речем, на Стефан Янев, това какъв дял може да повлече за себе си като привърженици и има ли голяма ниша за нещо ново пак? Сега на първия въпрос, тествали сме през няколко индикатора евентуален потенциал на партия на Стефан Янев. Не бих искал да коментирам такива данни, защото не са изнасяни публично, освен това са хипотези. Но това е партия, която би имала представителство в българския парламент. Би имала представителство? Да. Сега, от тук нататък вече мога да... Аз се съм споделил пред ваши колеги. Основни потърпевши от подобен тип проект биха били Възраждане, БСП и Продължаване промяната. Доколко вече, това зависи и от доколко ще реализира потенциала самата партия на Стефан Янев. Колкото до нишите, ниша има.
Пак има нищо, пак за нещо ново. Въпросът е колко огромна, е голяма и дали би взимал наистина от други или би разширявал самата ниша. Не, вижте, освен нищата, в която общото Стефан Янев се опитва да се позиционира, имам привид на между твърдия проатлантически консенсус и между възраждане, нещо по средата, т.е. нали, както представител на неговата формация каза, национално-консервативна позиция, суверенистка и прочее. Има обаче, освен тази ниша, има и друга огромна ниша. Това е социалната ниша. И знаете ли, направихме едно проучване за Европейския институт за стратегия и анализи, в което тествахме проблемите на българина през този месец. Значи, много рядко се наблюдава такава гледка. Когато зададеш този въпрос, има 85% пункта, които посочват като първи проблем високите цени. Цените? Да. В този смисъл, затова казвам не случайно, има огромна ниша за социална риторика, ако щете... Партия на ниските цени ще помете вниманието в началото, поне на всички, така ли? Това, което, може да... това, което се вижда дори като заграване на тъчлината от страна на Манолова, е нещо подобно. Защото нали, това, което чуваме от нейните позиции тук в последните няколко седмици, е именно това. Усеща общо взето нишата. И затова има, затова, ако посочим две ниши, една на национално-суверенистка позиция около Стефан Янев, свързана с геополитическото позициониране на страната, позицията спрямо на България, с позицията на България спрямо войната в Украина и една ниша, която е в социалната сфера. Темата за цените може ли да свали правителството? Темата за цените, не знам дали може да свали правителството, обаче огромен източник на социално недоволство и непрекъснато това неминуемо ерозира подкрепата на този кабинет. И да ви кажа, тая тенденция на спад в подкрепата при тези нарастващи цени и при този мащаб на проблема, който ви цитирах преди малко какъвто е той, не виждам как може да бъде обърнат този тренд. Въпросът е със скоростта, с която ще пада доверието в кабинета по-скоро. Освен ако, разбира се, не видим някаква много добра новина на хоризонта, която просто като че ли не е, нямам такава... Да. Не е виждам аз. Понеже виждам, че са различно потърпевши четирите елемента от управляващата коалиция в момента, от това, че са в управлението, какво е обяснението за това? Най-ощетени се продължаваме промяната. Мандатоносителя, това вероятно е логично. Има такъв народ, също при тях щетата е сериозна. Еми, вижте... Има ли обяснение защо е така? Пак казвам, при спад на подкрепата към целия кабинет, към серията от кризи, които ги заля, няма как да няма щета. Но пък тази щета на всяка една от тези четири формации, която при нови избори би имала по-малко, отколкото на последните, общо взето и държи по парадоксален начин коалицията стабилна, защото нито един от тези партньори не иска да напусне коалицията, защото знае, че ако напусне коалицията и се отиде на избори, ще има по-малко и съответно... Ако посменят министри... Ремонт на кабинета би бил вариант за форма на рестарт. По принцип, знаете, че когато едно правителство, едно управление е тръгнало по баира надолу, както се казва, общото се опитват някакви ръчни спирачки с махане на непопулярни министри. Време ли е за такова нещо или не? И така нататък. Това е преценка на управляващото мнозинство, но много трудно ще бъде направено това. По простата причина, че трябва да има консенсус между четиримата партньори. А извинете, те не могат да постигнат консенсус по нито един от важните теми в последните няколко седмици. И сме свидетели на почти на всяка тема, може би изключение само на закриването на специализираното правосъдие, на ситуационни мнозинства. А последно, ГЕРБ имат ли интерес от предсрочни избори в момента, да или не само? ГЕРБ нямат интерес от предсрочни парламентарни избори веднага, защото ако се изчакат още примерно няколко месеца до една година и ако този тренд на продължаваща ерозия в подкрепата на правителството продължи, то съответно просто ГЕРБ има интерес от това ПП да пада още, правителството да става все по-непопулярно, защото това малко и много реабилитира ГЕРБ. Димитър Ганев, тренд ПП. Продължаваме предаването.